Жалбата е мотивирана от незаконосъобразните текстове, които общинските съветници приеха месец юли, в последствие месец октомври и по-конкретно в обекти за печатни произведения се продават тютюневи изделия и пакетирани стоки. И по-точно за това, че единствено в обекти за печатни произведения се разрешаваше да имат повече от един обект, а за всички останали само един обект. Както знаете, фирмите, които са собственост на Делян Пеевски, изкупиха тук местните фирми и то с немалък натиск и насилие дори, също една от фирмите имаше. Изкупиха местните фирми за вестнико разпространение и сега те са тяхна собственост. Това са над 50 обекта и гласувайки тези текстове, общинските съветници директно отвориха вратите Делян Пеевски и неговите фирми да си поставят лавките в града. А за всички останали търговци като мене и като колегите в сдружението, което представлявам, ни се разрешава използването на само един обект. Това директно противоречи на Конституцията и по-точно за неравнопоставеност на субектите. И по този начин ние ще си потърсим правата и ще ги атакуваме в съда. Предоставихме им перфектно подготвени текстове, които да ги входират като докладна и да прогласуват тези скандални текстове. Те се оплашиха и ни отказаха. По този начин ние им предложим да си поправите тяхната грешка, защото всеки човек греши, но въпреки това, че ми обяснихме, че са сгрешили, че тези текстове противоречат на Конституцията, те не пожелаха и на нас не остава никакъв избор, освен да си потърсим правата чрез Бургаския административен съд. Този монопол вече почна да смазва фирмите за тютюневи изделия. Там, където са разположени такива лавки, говоря за градове като Варна, градове като Пловдив, един по един затварят съществуващи обекти и не само обекти по член 56, а и частни обекти. Като цяло в град Бургас този монопол, ако бъде допуснат да пусне пепела в града, ще убие и ще фалират 522 фирми. Това не са временни обекти само, това са и частни такива обекти, това са и дистрибуторски фирми, които дистрибутират тютюневи изделия. Това е официална статистика, 522 сме фирмите, които продаваме и дистрибутираме тютюневи изделия. Са над 1500 работни места. Над 1500 работни места, а това ще засегне според нас над 3 до 3500 семейства. Защото зад всеки човек седи по едно, дори с някои седат и по две семейства, които разчитат на тези доходи.